Изчезвай! Букук забил! Ще те питам само веднъж и ще ми кажеш истината. Ти ли си ми пипал тенджерите? Само да ги заварил клепани с лутени са, ще ти завръщ чушкопечка в газа. Връщай ми ги веднага. Дяволът се е вселил в тебе. Оклепах сите тенджури и жената не ще да мие. Ти си глупав педал. Тия тенджери ми ги даде баба Бог да я прости. И ти и тя ги оклепа. В тази къща никой не чисти. Никой. Като готваш ти го казвам. Нали знаеш колко ми бяха важни тия тенджери? Къде ще си правя сърби сега? Ще ти купа нови тенджери. Няма да са същите, Иво. Сутринта се събудих и имах тенджери. След това пак се събудих и вече ги няма. Ако така ще мрънкаш, по-добре не се връщай. Аре, върни ми ги, братле. Моля те. Като трябва ще си ги мия. Ама ако не мога да си ги измия, не знам дали ще мога да те погледна пак.